Лъжата се сервира с чар. Съмнението е ежедневие. Невинността е само илюзия. Това не е просто надпревара. Това е изпитание за инстинктите. Ето още 5 от звездите, които влизат в Traitors – игра на предатели. Може да излезе чист и от най-мръсната игра. Бизнесменът Даниел Бачорски. Думите й са оръжие. Оцелват винаги точно в целта. Офицерът на Мартин Елвиса – Ана Мария Граченова. Небрежно може да стигне и до най-дълбоко пазените тайни. Светският журналист Антон Стефанов. Хуморът е нейна сила, но печеленето на доверие е истинската им мощ. Водещата Оля Малинова. Бил е стотици лица, но истинската му личност остава загадка. Актьорът Иван Юруков.